Госпожо председател, уважаеми господин министър, Светослав Блажев, Иван Георгиев. Това са двамата ваши колеги, на които колегата Тодор Петров се обадил в 4 часа, за да ги предупреди, че очакваме протест, който да е значително по-голям. Протест с над 100 000 души в България не е имало от 1989 година. Не, стига тия, защото имаме информация директно от мобилните оператори, които могат да преценят, след като извадат хората, които обичайно са в тая зона, колко души е имало. Имало е 110 000 души по тяхна информация. Никой не спомни това е положението и това е обективна информация. Така че, господин Митов, били сте предупредени, това първо. Второ, госпожо председател, моля ви, това е процедура, да, по начина на водене, точно така. Оставете ме да говоря. Колеги, това, че не ви е приятно това, което казвам, колеги, не е причина да ме прекъсвате. Да. Колеги, моля да запазите тишина, за да мога да чуя процедурата на господин Пейков. Не мога да го чувам от вас. Продължете, господин Това между нас ще го направя, защото това заслужавате вие. Господин Пейков, продължете към мен, за да ви чуя втората част от процедурата. Да, втората част от процедурата е да обърнете внимание на господин Митов, че поколението Z работи много добре с мобилни телефони. Да, Z или Z, така се нарича тая английска буква, господа. И всичко това, за което той се опитва да подвежда хората, айде да не използвам думата на Асен Василев, лъже, макар че той точно това прави. Той лъже. Господин Пейков, моля ви се. Искам да му обърнете внимание, че всичко това е заснето. Заснето е как няма в 10 часа пред централата на ДПС нито един полицай. Заснето е как провокаторите идват по тъмните улици. Осветлението, госпожо председател, по булевард Васил Левски, откакто аз имам апартамент в София от 30 години, 29, не е спирало нито веднъж. Мислите ли, че случайно спря, докато провокаторите, пуснати от определени хора, които имаха интерес? Мислите ли, че случайно спря? Всичко това е организирано и, за жалост, МВР е част от тази организация. Последното, за което той излъга, е, че няма наранени невинни хора. Не знам дали е било нареждано, но имаме една майка, чийто син е с трошена глава, мога да ви покажа снимките, мога да ви ги изпратя. И той е бил паднал и е бил бит от полицай и ние ще ви искаме сметка за това. Така че, накратко, обърнете внимание на господин Митов да спре да лъже, защото всичко ще излезе наяве. Благодаря.